Река Ропотамо или както я наричат българската амазонка е дълга около 50 км, но само 9 от тях са плавателни. Тя извира от Странджа и се влива в Черно море. Местността от двете страни на Ропотамо е обявена за резерват. Посещенията на резервата се извършват само по определените и маркирани за целта пешеходни и водни маршрути. Кейът, от който тръгват лодките за разходка по Ропотамо, се намира до самият главен път Бургас-Приморско. От паркинг тръгва дървена пътека, която след по-малко от 5 минути ви извежда на Кея. Слотката се изминават около 1,5 км обратно по течението на реката и след това се връщаме на Кея. Водната разходка преминава през открити и засенчени от лунгозната гора части. Лунгозни са горите, в които наред с широколисните растат също и голисни и вечно зелени видове. На места се вижда как овивните растения са се навели толкова ниско, че почти докосват повърхността на водата. По време на разходката една костенурка ми позираше за снимка, застанала на полупотопен дънер. В водата плуваха и водни змии. Ту кацнало поклоните, ту прелитащо ниско, се мяркаше земеродно рибарче, малка ярко синя птичка. Грациозно от бряг на бряг се разхождаше и чапла. Около лодката кражаха интересни пеперуди и водни кончета. На единия бряг на реката гордо се извисяваше 200 годишен бряст. По време на водната разходка имах възможност да карам лодката. Плаването по река Ропотамо е чудесен начин да видите резервата и част от неговите обитатели или да усетите тишината на гората. Приятели, това беше днешното видео. Не забравяйте да ударите един палец нагоре и да се абонирате за канала с камбанката. А аз си тръгвам.